Борко, каква си е нескопосъл днеска? Какво си правил? Ей го този дъх. Избих си зъбите преди 10 минути. 20. 30. Ти си забита. Не. Трябва да видим какво е, къде, как е. Що е? Не излъгва да е тръгва нещо. Не, той пътува, той може да пътува още към това. Не. Между Битуин е 8 и 20. Арагес. 8 и 16. Оси да го пара, аз съм и 20. И 20. Може да е. Ти го казва. Може тази си. Да, никой не е тръгва. Не мога да пишеш там, искаш, пък трябва да игра. О, да. Шума, ой. Не, аз съм ръкни сол. Не бурко, не. Яко Борко не умре, но его мирам на сол. Или Борко мира някакъв тъп. Да, отскоро да. Или първо. Или много на самолет. Или е тук. Или е тук. Или... Да, норма на самолет. Малко се мисля най. Да, видим. Умрях на сол. Да. Та тук е много по-лесно. Да търси всичко, за да мога да първи да спай. Аз се насия. Бабка картофка. Картерите ми е много висок, защото не съм минал това с сол от съботи брада. И без страх, че ще умра. Спри. Пепи. По-добре, че ще така се екрана, ако пише. Пате какво е пратил Саш? Някаква пистица. Знам, да. Не искам да умираш, защото ми е много тъжно селото, моля. Имам проблем. Спокойно, отбойте. Омага. Да, спокойно. Ако искаш да му се влева, така е. Добре, минавам. Отстрани го. Минахме дуела, маестро. Минахме. Не цъкай нищо. Стрейт бек. Изи. Аз просто съм голям про. Ти си нямаш на идея какво съм про. Мачки, Обичам те. Чай да се почеш, защото ме сърпеш някак. Между да ти пръднах по време на ръна. Няма да чуя. Ау, не ти не записваш. Записвам. Аз не съм го църкал.